Е, тук. Помни ти, паднахме от тук. Фана на вихрушката, тук 6,7 по Рихтер. Карай сега, паднахме тук и продължаваме напред. Да видим колко ще остава тази игра, че мен вече почна да ми писва, скъпи сънародници. Приятелчета. Кой кашля? Кашлица! Тодал. За цялото семейство! О, това е тази нашата, бе. Аре, убия, бе, рей, бе. Убий ги те, бе. Това нашата трябва да освободим, та, а? Къде да поем? Що така се движим, интерес? А, мишки. Бах ти, мишките, човек. Тук какво има? Аре да насам не даваш. Бах ти! То се едно е пиано обаче тука. Ай по-бързо, човек, по-бързо. Тук има разстреляни хора. What the fuck, видяха ма. Няма, разстрелвам ми. Ах му майката. Кажи ме. Ева, кажи, слушай. Done for. So listen. The Reds. They knew of the infection. They came on the second day. No one had died yet. But they came with the flamers. How else could they have known? Go tell everyone. Go. Tell it. Tell everyone. What the Reds. It was the Reds. Ево, Хайвано, добре. Хубаво, че не каза поне някои истини така. Добре. Сега. Сега сме насам. Тук нещо да вземем. Оу, ееее. Да го сменим ли това сега с чуда? Колко патрона имаме тук, значи? Добре, де. Това го сменят... Колко слагат вътре? Не. Никакъв случай, скъпи приятели. Взимаме си това. Взимаме си това. И какво още мога да... Какво мога да намерим тук надолу? Не. Добре. Къде отиде, бе, човек? Ево. Кво става тука, бе? Хъл, кога ме нал тука, бе, да му и... Бах ти, работата. Куста, ай! Как са ги фърлили, бе? Как така ще ги метнете там, бе? Видяха ма. Мале, как ги взех те, обаче! А, видяха ги. У мен още не са. Аре, бе. Това е много интересно стреля, обаче тия на пресиколки, ама... Най-готно. Малко бавно презарежда. Макар е, нали ги трепим, бе, бе. Взимем всички възможни патрони, които може да вземем. Това сега тука. Патрони, тука трябва да има нещо, чакай малко. Тука. Бах ти, шак. Хо.
Това що не стреля, бе? Аз... Абе, да те... А! Пак не стреля! What the fuck? Не! Пай, Георге! Молец се! Взим си инжекция, кашлата ми. Нещо не ми даде да стрелям. Ей, да гранейт. Аа! Какво толкова стрелят тебе да види? Какво съм ви направил толкова? Хет. Нищо повече от хет. А! Ти жив ли си, бе, Димитре? Лягай долу. А, карта? А, не. Ба, тук нищо няма. Добре, то се видял, че не е сам. Охо. Тук не леза маска. Пустана, бе. А те тук са разбили... разбили хората, бе. Ай, ай, свирнах. Чувам стъпки, някой идва. Или аз така си мисля. О, ето го, бе. Мри спокой. Ай, тук също има. Е, то няма лошо, бе. Нека да има. От тука. От тука, добре. Ааа! А ви колко сте насъбрахте тук? Вие с какво сте облякане така не във ваши патроните, бе? Бай, вашата... Идей се сня, идей се сня, чувам да. Ма не му намресна. Аре, какво стана сега? Не искам да вечерям, бе, искам да намеря те. Сега ще ги намеря, разбирате ли ви? Аз ще ги размажа. Къде си, бе? Добре. Няма да я чета. Просто не ми се чете. Така. Сега... Тук какво беше? Не. Рискувам. Виждам долу. Отварям вратата. Виждам фенерче. Някой ма стреля. Ааа! Мама ти стара, бе. Ави как сте влезнали тука, момчета? Как мога аз за то? Патрони останах аз. О, ле не. А, да, тук са дошли. Само да ни изгора. Така, тук нещо за взимане. Освен тези патрони на тези тъшаци. Така. Комрад, лесни. Операцията е прогресирана в план.
Сега какво да направя? Как да мина насам? Да, то се видя, че отдолу. Добре, продължаваме отдолу. Мишки, кремене църкът, някъде си път така, сега. Цветя виждаме, ха-ха-ха, някак се смее. Аз ще му пръсна. Не. Такъв ташак няма. Man down! Чакам сега това да слезни. What the fuck? Къде па ма видя, съм тука, бе? На фарфори! Ми ти кога ма видя, бе? Те е в чучура. Пърса кофата, ей. Какво е това оръжие, човек? Тук не сте, че си избили хората. А, някой е жив. Ба, жив, умира. Добре. Тук има... Това пък какво е? Тап, е. Добре! Натискам, е. Това ще падне тя. Не ми познах. Къде са другите, бе? Тук има още. Аре, бе! Няма само да ми фърляш огньови. Чу ли, бе, педерас? А, не маската! Исках да си намира... Айде, аз ще им пофърна малко. Абе, не маската. Не, не, бъркам се, бъркам се с... Айде, аш! Чекай, в тоя Майнкрафт, човек, това е въздуха, бе. What the fuck? Ай! Да, това ще се разпади. Оп, добре, един. Доживател. Може би не. Да, свършихме патроните на това. Няма. Умирах! Какво стана тука, бе, да ви... 100 човека ми е лати. Добре, скъпи приятели, вие бяхте с Пикпук. Надявам се да сте харесали този епизод. Ще продължим отново, просто ми писа тази игра, трябва да я довършим. Ще продължим от тук, където бяхме свършили, помните, те деца на убиха. Надявам се, сте се забавлявали, аз бях Пикпук. Чао!